Ако човек иска да разбере как учениците от Кубрат спечелиха тази голяма награда, трябва да влезе в кабинета по биология. Това е един от основните им проекти тази година – рециклирането на хартия. Преподавателката Елка Димитрова предложила идеята, две десетокласнички се заели с изпълнението. Дори направили подобрения в създаването на ново от стара хартия. Добавили стари памучни кърпи от раклите на бабите си, защото така по-бързо попивали водата. Двете момичета по своя инициатива участвали с този процес в интернет-конкурс, който се казвал «Рециклирай своето лято». Ние не успяхме да спечелим, но все пак да, остава ни удовлетворение и всъщност видяхме ние на какво ниво сме достигнали и дадоха ни много идеи ние какво можем да усъвършенстваме в рециклирането на хартия, какви други предмети можем да направим. От един тон рециклиране хартия ние спасяваме от изсичане 13 дървета, което е много добре за природата. Също така се, от 1 кг рециклирана хартия ние спестяваме 32 литра питейна вода. Така помагаме и на природата, а също така и се забавляваме. Колкото повече опит придобивали в рециклирането, толкова по-фина ставала новата хартия. От нея произвели своите визитни картички, няколко тефтерчета и нещо като каталог на цветовете. Проектът се разрастал, а ентусиазмът им запалвал още и още деца. В съвременното училище има една ниша, в която трябва да се запълни. Точно екологичното образование е тази ниша. Нашите деца с голям интерес посещават заниманията на клуба и все нови и нови привърженици има на идеите, които реализираме в клуба. Достатъчно е една малка искра да пламне сред тях и нещата да се случат такива, каквито са. В същото време работят и по няколко други проекта, свързани с околната среда. Внимателно проучили процеса компостиране и така създали компостера в двора на училището. Представих презентация, в която са описани всички етапи за компостирането, събирането на листата, на тези органични отпадъци, които поставянето им в съндъка, след това резултатите. Това беше моето участие в този проект. Тези ученици имат същите радости и проблеми, като връстниците си от цяла България. В този клуб обаче те са и постоянно ангажирани с полезни и приятни образователни дейности в природата. Скоро работили по проект за опазване на Лудогорските гори. Ние направихме къщички за птиците, окачихме информационни табелки в алеите на градската гора, почистихме горските площи. Нищо различно е, не е да стоиш пред компютъра или... Събираме се хора и извършваме нещо полезно все пак. Проектът им Екокът с Алпинеум бил спечелен в рамките на националната кампания за чиста околна среда и се финансирал от Министерството на околната среда и водите. Докато го създавали, децата научили много за различните дендрологични видове и се научили как се отглежда растение изобщо. В рамките на проекта за Алпинеум оформили дърветата, храстите и тревната площ в двора на училището и започнали да изграждат зелена ограда към улицата. За реализирането на дейностите по Алпинеума им помогнали от отдел екология на община Кубрат и от Държавното лесничейство. Участвали всички – от ученици и учители до родители и помощен персонал. Особено интересни бяха походите, самия контакт с природата е много интересен като цяло. Самото удоволствие, което получаваш, когато видиш завършената работа, че си помогна с нещо. Това ще остане част от живота ми и по някакъв начин ще ме научи аз как... Ние ще го предавам на мои приятели, на познати, ще уча и дори моите деца. През годините са минали много добри ученици, много инициативни. Сега те са студенти, някои в областта на екологията, други в молекулярната биология, но те продължават по един или друг начин реализирането на всичко това, което сме правили. Те ме впечатлява с тяхната инициативност. Аз може да дам искрата, но те продължават и реализират всъщност палят огъня. Днес това Кубратско училище е завладяно от празнично настроение, защото най-малките посрещат дядо Коледа и музиката прелива в коридорите. А тези деца са следващото поколение, което ще се учи как се опазва природата.